Здравейте! Днес ще разберем коя е най-добрата диета и защо. Кето, нискомазнино, палео, зоната, разделно хранене. Коя е най-добрата диета? Гледайте видеото! Интро след интрото, какво ще направим тези няколко седмици? Всяка една диета, която се сещаме за нея, ще направим видео. Ще я разпокъсаме на части, ще ви предложим всичката информация, която ви трябва за тази диета и да покажем истината. Защо тези диети наистина работят, а не с техните оправдания? Естествено, ще кажем и тях. А сега, почваме! Аз съм Ники, това е каналът на Lean & Healthy и днес ще говорим за най-добрата диета. Като начало, най-добрата диета е тази, която можеш да спазваш до живота. Но това да си инат и да можеш да я издържиш до живот, не значи, че е най-добрата за теб по никакъв начин. Първо, на какво се базират абсолютно всички диети? Единствено и само на калориен дефицит. Нищо повече. Която и диета да захванете, това е единственото нещо, което ще ви помогне да свалите килограми. Примерно, кетото казва... Като ядеш много мазнини, въглехидратите са ужас, това е смърт, бялата смърт, всички ще умрем. Яще високи протеини, мазни храни, от тях не се дебеле, тялото работи по друг начин и така нататък. Всъщност обаче просто изрязвате 80% от храните, които приемате, защото навсякъде има въглехидрати и така си намалявате калорийният прием. Има много хора, които карат на тази диета и не им се получава просто защото ядат повече калории. Зоната. Яш 30% протеини, яш 30% мазнини и 40% въглехидрати. Тялото така усеща храната, знае какво да я прави, когато му я трябва си я взима, която не му трябва си я изхвърля. Тялото нищо не изхвърля, защото за него оцеляването е най-важно. Когато има храна, трябва да бъде усвоена. Какво ще я прави, ако не му трябва, просто става на мазнини. Това, което прави зоната, е, че те буха с прекалено много зеленчуци и просто не остава достатъчно место за по-калорични храни. Казват, можеш да ядеш всичко, обаче не можеш на хранене да ядеш повече от 150 грама месо, което няма такова нещо, но това значи, че и въглехидратите трябва да са по-малко, същото и с мазнините, защото има някакво съотношение, което се гони. И към него вземи тия 6-700 грама салата. И на теб ти става тежко. Но ако просто решиш да ядеш малко повече, малко по-начесто, за да влезеш в тези 150 грама, аз лично мога да си включа в храненето дори изключително високи калории. 5000 калории на съотношение 30-30-40, ми ти отново ще качваш килограми. Просто те така създават диетата, че да действа в калориен дефицит. Разделното хранене, по същия начин, като бухаш картофи цял ден, ми нормално да не ти си яде много или само месо, то е гадно, то ти тежко, неудобно. Един ден нищо не трябва да ядеш, пълно пречистване. Просто един ден, в който приемаш 0 калории и по този начин сваляш килограми. Мисля, че трябва да започвате да сващате на къде отиват нещата. И последно, ниско мазнинно хранене, изключителната... американска диета. Както виждате, не им се получава изобщо и всичките са изключително затластели. Проблема е, че ядат прекалено много преработени боклуци с високо съдържание на калории, трансмазнини, бързи въглехидрати и по никакъв начин не спортуват. Аз лично приемам много, дори и трансмазнини приемам и високо захарни храни, но това не значи, че съм дебел. Това не значи, че трябва да ги махнем, както казват в кето диетата или дори в всяка една диета. Захар не, ще умреш. Не, всичко опира до калориен прием и начин на хранене, ум и разбиране на храната. Всичко опира до калории. Ето тук можете да видите мен преди няколко години, като бях добре, ми изглеждаш, по-слабичък такъв, но имах доста ниски проценти подкожни мазнини и най-хубавото беше това, дето виждате сега, храните, които ядях. Експериментирах със себе си. Ядях страшни боклуци. Какво беше идеята? Висок протеин, висок качествен протеин, най-често яйца, тук там е месо и рядко извара тогава, защото не ме кефеше. Така, оттам нататък, доста зеленчуци. Общо взето, колкото ми се ядеше, толкова зеленчуци ядях. Нямах таван на зеленчуците, но естествено нискокалорични. Обаче, всяка сутрин,
се случваше едно невероятно омазване. Както ги виждате, филии с шоколад, баница, всичко имаше. Имах сладко кисело, пили сладко кисел сос, банички с шоколад. Яли ли сте такова нещо? Уникално е! Какво се получи в този период? За около 40 дена свалих 5-6 кг на моята визия, т.е. доста. Малко, за съжаление, загубих мускулна маса. Какво се получи? Никой няма такава диета. Или пък има. Ядеш всичко и отслабваш буквално, не с зоната, която ядеш зеленчуци много и отслабваш. Наистина ядеш всичко. Тази диета се казва If You're Fit Your Macros. Или ако ти влезне в макронутриентите и в калориите. Тоест, ние трябва да следим своите собствени калории. Това е най-важното нещо в една диета. Калорийният дефицит, ако искаме да сваляме, и калорийният излишък, ако искаме да качваме килограми. Второто най-важно нещо е висок качествен протеин. За трениращи хора до, да кажем, 2 грама на килограм, и за нетрениращи хора около грам на килограм. Качествените значат месце, не е задължително да е само, нали? Яйца, риба, извара. Това са най-качествените и най-лесно си ги набавяме. Естествено, по-нискокалорични. От растителните, бобови култури като цяло, ядки, но естествено при тях се дигат много калориите и става по-трудно. И по някой път, когато искаме да свалим повече килограми, по-нисък процент подкожни мазнини, това няма как да се получи без добавки. Нагоре по пирамидата, след баланса, калорийния баланс и след високият протеин, нещата не са толкова задължителни да се случат. Естествено, важни са, но тези двете, ако се спазват, нещата ще вървят на там, на където вие искате. И то доста добри темпове. Третото, може би най-важно нещо, водата е ясна, са зеленчуците. Защо? Защото там има изключително много витамини, минерали, антиоксиданти, неща, които ни възстановяват и карат да се чувстваме цялостно по-добре. За съжаление, в другата храна те не са толкова много. В жълтъка, в яйцето има изключително много хранителни вещества, витамини и минерали, но в сравнение с зеленчуците, особено куцат. Колкото и да си набавим зеленчуците, винаги е добре. Не може да напълнем от тях, тъй като са изключително ниски на калории. Е добре да е, ами въглехидратите и мазнините, какво да ги правим? Едни викат ниски въглехидрати, другите викат по-високи въглехидрати, едните викат без, другите викат със. Ми това е готиното, че ако вие знаете храната и какво представлява, тя ще може да си правите каквото си искате. Някои хора обичат по-мазни храни, някои обичат повече захар в менюто си. Всеки, който както му скимне. Единствената константа ви е протеина. Дали ще имате 30% мазнини или 30% въглехидрати или 70% мазнини, от вас зависи от това как се чувствате, как се усещате. Нещо, което може да поддържате до живот. Нещо, от което да се чувствате добре. Нещо, което да не ви тормози. Ако вие следите някакви такива тънкости и на вечеря ви дадат тортичка, вашата любима торта, но не ви влиза в храната, защото еди какво си? Глупости! Изяждаш тортата без никакви огризения, защото знаеш, че на следващия ден ще намалиш калориите и нещата ще се изравнат. Тоест, най-добрата диета е знанието. Колкото повече знаете за храната, толкова по-добри резултати ще имате. Даже тук имаме един плейлист с това как да си направиш хранителен режим сам. 7 клипа. Дали казваме как да си го направите точно? Не! Казваме какво ви трябва. Даваме ви знания, които вие да използвате, за да си направите този магически хранителен режим на цена от 0 лева. Но това ви трябва. Знания. Разликата между повечето от вас и мен са знанията, които аз имам. Колкото повече вие знаете, толкова повече ще можете да си разбирате храната. Ако днес не успеете да си изготвите нещо по режима, какво правите? Седнете да поревете малко освен. Не! Имате знанията и можете да го замените. Можете да ускочите до първия фитнес. Можете да разтърсите къде има някоя скаричка с някоя филенце. Нещо ще направите, защото знаете какво. Ако сте коне с капаци, които да следват тъпото лище, никога няма да ви се получи. Бъдете умни, знайте какво вършите и естествено, най-важното, абонирайте се за нашия канал, защото там е истинската информация. В следващия път.